السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज जिन सहाबा का मैं जिक्र करूंगा Днес за тези последователи от битката Бадър ще разказвам. Първо име е Хазрат Туфайл бин Харис. Хазрат Туфайл бин Харис беше от Курешите и баща му се казваше Туфайла. Майка Усайла бинте Узай. След преселването в Медина пророк саллаллаху алейхи ва саллям Туфайл бин Харис и Хазрат Мунзир бин Мухаммад и в другите традиции Хазрат Суфиян бин Наср прави събратия Хазрат Туфайл бин Харис със своя брат Хазрат Убайда и Хусейн с тях участваха в битката Бадър и така и в битката Охуд и в битката Хандак. Във всичките другите битки той беше участвал с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той почина 32 хиджри, когато той беше 70 годишен. Другия последовател Хазрат Сулейм бин Амр Ансари. Майка му Уме Салем бинте Амр и неговото отношение от семейството на Хазрач Бану Салама и в някои традиции Сулейман бин Амр и неговото име. Той в Акба участвал с 70 хора и прави байт и битката Бадър и Охуд участвал и в битката Охуд той стана мъченик и с негова слуга беше и другия последовател Хазрат Сулейм бин Харис Ансари. Неговото отношение племе Хазрач семейство Бану бин Ар. За него също казват, че неговото семейство Бану бин Арф Бану бин Ар той беше негов слуга и също казват Хазрат Изад бин Харис той е неговия брат. Колкото информация имаме, те са двете неща. Битката Бадър участвал и в битката Охуд той стана мъченик. И след това Хазрат Сулейм бин Алхан Ансари
неговата майка Малайка бинте Малик беше, Хасанас бин Малик и Войчо и беше брат на Уме Харам. Уме Харам беше жена на Вада бин Самат. Уме Слем и Бутал Ансари беше и синът Анас бин Малик беше слуга на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Той в битката Бадър и Ухуд със своя брат Рахам бин Милхан участвал и двама в случката Бере Мауна станаха мъченици. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато той преселил 36-ти месец, пътувайки месец Сафар, Бере Мауна, Мунзир бин Сариди бяха война. Амр бин Джафар дойде при пророк саллалаху алейхи ва саллям и искаше да даде подарък. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям не взел този подарък. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям го покани към исляма. Той не прие исляма и нито отиде далече от исляма. Амир помоли, че ако някои хора с мен ще изпратите към моя народ, надявам се, че те ще приемат вашата покана. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз се страхувам Ехле Наджад да не дадат вреда на тях. Да не дадат вреда на тях. Той каза, че ако някой ще дойде срещу тях, аз ще ги пазя. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям 70 млади момчета, които учиха Корана, изпрати с него. И Амр бин Саиди прави глава на тях. Преди разказах тази случка, когато тези хора пристигнаха до място Бере Мауна, където беше Бани Сулейм, Амр и Бани Сулейм, земята, който беше между земята, там те станаха, оставиха своите камили. Преди на Хазрат Харам бин Милхан, давайки съобщение на, изпратиха към Амр бин Туфел. Той не чел този съобщение и нападайки на Харам бин Милхан, той го прави мъченик. И след това срещу мусулманите той извика на Бани Амр, но те отказаха на него. И след това племената Сулейм бин Сия и Закван и Рел, той ги вика, те отидоха с него и го правиха своя глава. Когато Харам не пристигна, мусулманите дойдоха и те стоиха срещу на тази група, който иска се нападна. Те взеха на всичките мусулмани, има битка и всичките последователи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям станаха мъченици. В мусулманите Сулейм бин Милхан и Хасан бин Кисан, когато ги взеха, те казаха, о нашия Бог, освен теб не намеряме друг, който да изпрати нашия салам, поздрав на нашия пророк. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям Джибраил дал съобщение за това, той каза ва алейхимус салам и поздрав на тях също. Муса бин Амр каза на тези хора, ако искате, ние ви дадем мир. Те отказаха. Те дойдоха на мястото на Хазрат Харам, където почина и те също станаха мъченици. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че те напреднаха, че да имат съвет и те знаеха, че така ще стане. С много кураж те воюваха с неверниците
въпреки че те бяха много слаби и те не отидоха да воюват там. И след това Хазрат Сулейм бин Кайс Ансари, майка му Умме Салем бинт Халид беше. Хазрат Хала бинт Кайс, той беше нейният брат, който беше жена на Хамза. Битката Бадър и Ухуд и Хандак, във всичките битки той е участвал с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той почина по времето на хилафата на Хазрат Усман. След това един последовател Хазрат Сабит бин Салеба. Неговото име Сабит бин Салеба беше неговото име. И майка му беше Умме Маас бинт Саад. Тя беше от племе Бану Узра, племето. Валид баща Салба бин Зайд Аль-Джаза, защото той беше много куражлив и беше много твърд човек. За Сабит Аль-Джазар също казват на Сабит. Сабит бин Салеба, неговите деца Абдулла и Харис бяха, техния майка мама бинт Усман беше. Сабит с 70 последователи в Бейт Басания те участваха. Битката Ухуд и Хандак и Сулх Худайбия и битката Хайбар и победата на Мака и битката Таиф той участвал. И в битката Таиф той стана мъченик. И последва Хазрат Симак бин Саад. Баща бе Саад бин Салва, Хазрат Нуман бин Башир. Баща Хазрат Башир бин Саад, той беше нейн брат. Той участвал с брат Башир в битката Бадър. И в битката Ухуд също той участвал. Беше от племе Хазрач. И след това последовател Джабир бин Абдулла бин Риаб. Джабир от Шазим Ансари, кой най-първо в Мека приеха исляма. Джабир бин Ухуд в битката Бадър и Ухуд и от всичките битки той беше с пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Бейт Акбаула преди това някои хора се срещнаха в Мека от ансарите с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Шестима човека бяха, те се срещнаха, които бяха шестима човека. Тези хора бяха Усад бин Зурара, Ауф бин Харис, Рафи бин Малик бин Азлан и Утба бин Амир бин Хадида и Уқба бин Амир бин Наби и Джабир бин Абдулла бин Риаб. Тези всички хора станаха мусулмани. Когато се върнаха в Медина, те казаха на хората на Медина и разказаха за пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И Акба бин Амир разказах се цялата случка и накратко ще разказвам тук също тези хора. Когато тръгнаха от пророка саллаллаху алейхи ва саллям и вървейки те казаха, че ние воюваме помежду си и много разногласия имаме помежду си. И отивайки в Ясраб на своите братия ще проповядваме за исляма и се надяваме, че Бог чрез вашето съобщение и чрез нашето проповядване ние да станем единни.
И когато ще станем едини, ние ще винаги бъдем готови да помагаме на вас. Тогава тези хора се върнаха в Ясраб и заради тях в Ясраб и много хора приеха исляма. Тази година пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Мека и за материалните неща и така прекарал, имаше и страх, имаше и надежда, че тези шестима, които отидоха, които правиха бейт, че какъв резултат се излиза от тях. Дали в Ясраб ще има успех и ще има надежда или не, защото на другите места пророк саллаллаху алейхи ва саллям те на него отказаха и враждебността беше много силна. Макка и Таиф те на мисията на пророка саллаллаху алейхи ва саллям отказаха. И другите племена също един по един те също отказаха съобщението на пророка. Заради техния бейт в Медина имаше светлина за надеждата. Но нямаше спокойствие за това. Никой може да каже, че тези шестима човека, че има светлина от тези шестима и проблеми ще изчезват, ако врагове ще станат срещу тях. Какво ще стане? Те отидоха, те проповядваха, но по това време от Мека враждебността увеличава, всеки ден увеличаваше. И онези хора имаха доверие, че те ще унищожават на исляма. Защото ако ще от Мека ще излиза и разпространява, тогава не могат да унищожават исляма. Затова тяхната враждебността беше на враг. Но въпреки това пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи, които правиха бейт и станаха мусулмани, те като една силна планина, те стоеха на своето място, бяха твърди. И тези враждебности не промениха тяхната от исляма и от единството на Бога. Но беше това много слабо време за исляма. Имаше и надежда и страх. Те отидоха в Медина, че ще видим какъв резултат ще имаме. И следващата година от Медина също дойдоха хора за хаджлак в Мека. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям с много желание излиза от своя къща и мина до Акба, гледа тук на там. Веднъж него той гледа една малка група на Ясраб, който гледайки на него веднага познаха и с много обич те посрещнаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Шестима бяха, които преди правиха бейт. Петима бяха онези, които правиха бейт. 7 нови бяха. И Ос и Хазрач от двете племена те бяха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, отдалечавайки другите хора, в една долина отидоха. И този 12 човека, които дойдоха от Ясраб, дадоха съобщение за Ясраб, за положението на Ясраб. И всичките правиха бейт по ръцете на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И този бейт беше основа за основния камък беше за основата на исляма в Ясраб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе бейт с тези думи, че ние ще вярваме на един Бог, няма да правим равни с него, няма да крадем,
няма да прелюбодействаме и няма да убиваме на някой друг, няма да лъжим на някой друг и всяка добре ще подчиняваме на вас. След бейт пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях: вижте, ако ще бъдете твърди и ще бъдете истина, ще изпълнявате този договор, тогава ще влизате в рая. Но ако ослабвате, тогава вие пред Бога ще отидете. Както той ще желае, той ще върши с вас. Тези хора изпълняваха своя бейт, за договор за бейт, а не само бяха твърди, но показаха най-хубави примери и съвършения начин те правиха, изпълняваха. И в бъдещето гледаме как в Медина разпространява исляма. Хазрат Мунзин бин Амр бин Унайс е един последовател, за него разказвам. Негото кратко имаше Мунико бил Мот, че напредвайки и да взема смърт, Мунзир беше името му и баща беше Амр от племе Хазрач, семейство Бану Сада беше. Бета Акба той участвал. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Мунзир бин Амр и Саад бин Убада от техния племе Бани Сада каза, че те са главите на своето племе или навидалени във времето преди исляма. Мунзир знаеше да пише и чете. След преселването в Медина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Мунзир, Хазрат Тулайб бин Умейр ги прави събратия. Битката Бадър и битката Охот участвали. За него, за Хазрат Мунзир бин Амр, в книгата Сират Хатмун Набиин за Мирза Башир Ахмад пише, че племе Хазрач, семейство Бану Сада беше много добър човек и в Бере Мауна случка той стана мъченик. За Бере Мауна разказах преди. За Мунзир бин Амр, за него ще разказвам тук накратко от книгата Сират Хатмун Набиин. Плема Сулейм и Гатфан племена, те в Сата Муртафа, мястото Наджат те живееха и срещу мусулманите те бяха приятели на мекийците. Те с курешите от Мека те бяха приятели и бавно и те разпространяваха своята враждебност и Наджат цялата навсякъде хора против бяха исляма и действаше тяхното тази враждебност на хората през Абу Бара Амир през тези дни, който беше глава на Бану Амир. Той дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, преди разказах с пророк саллаллаху алейхи ва саллям с много добър начин проповядване на него. Той с много желание слуша проповядването, но не стана мусулманин. И както казах, че той каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, изпратил с мен някои своите последователи към Наджат, отивайки в Наджат те да проповядват за исляма. И също той каза, аз се надявам, че Наджади ще приемат вашата покана. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз не вярвам в хората на Наджат. Абу Бара каза, да не притеснявайте. Аз ще защитавам на тях. Онези хора, които ще идват с мен,
Абу Бара беше глава на едно племе. Когато той каза това, пророк съвсем вярва на него и изпрати една група към Наджад. Биширам се пише, че това пише в историята, но в Бухари пише, че Кабайл, Рел и Резван, които бяха племена, бяха част от Бану Сулейм. Някои хора от тях дойдоха при пророка саллаллаху и казвайки, че ние искаме да знаем за исляма, и казаха, че онези хора, които са враг срещу исляма, помагайте на нас срещу тях. Те не казаха, че то каква помощ те искат. Те помолиха, че някои хора да изпратят с нас. Пророк саллаллаху изпрати тази група, за който разказвам. Хазрат Мирза Башир Ахмад Саб пише, че не в Беремуна традициите разказва за две случки на една случка. Не може да знаем от историята и от Бухари каква е истина, но той извади един резултат. Не може да разказваме истината на свършено, но знаем това че племена Рел и Закван, хората от тях дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и те помолили на пророка, че изпратете няколко своите последователи с нас. В тези две традиции ни разказват, че ако те са различни традиции, ако ще гледаме на тях, че в един на друг да сравняваме какво отношение има, как да знаем истината, тогава той каза, така може да стане, че Рел, Закван, хората, Абу Бара, Амри, главата на племе Амр, той също беше там. Той от тях говори с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В историята пророк саллаллаху алейхи ва саллям той каза, че от Ахле Наджд не имам доверие към тях, и след това той дал отговор, да не притеснявайте, аз се защитавам на тях, че няма никой ще даде вреда на вашите последователи. Това означава, че Абу Бара с него, Рел и Закван бяха хора от тях, заради които пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше притеснение. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям месец Сафар 4 хиджри, Мунза бин Амр Ансари беше глава. С него една партия на сахаба изпрати. Те повече бяха от Ансари. Те бяха 70 хора. Всички учиха Корана. Когато тези хора пристигнаха, това беше едно място, където беше кладенец Бере Мауна, Харам бин Милхан, кой беше войчо на Анас бин Малик. От пророка саллаллаху алейхи ва саллям вземайки съобщение, Амр бин Райс, Абу Бара Амр бин неговия внук, Абу Амр бин Туфайл отиде при него и другите последователи станаха назад, когато Харам бин Милхан като посланник на пророка саллаллаху алейхи ва саллям отиде при Амр бин Туфайл. Те в началото много добре посрещнаха, но когато той седна и започва да проповядва, както разказах, някои лоши хора и дадоха знак на един човек, той нападайки от назад и ударайки копието прави на него мъченик. Харам бин Узан каза, Аллаху Акбар, фустова Раббил Каба, че Бог е велик, кълня се в Бога на Каба, аз имам победа. Амр бин Туфайл не само убива на този човек, той каза на другите хора на своите племе,
че да паднете на другите мусулмани. Както ви казахте, отказаха това. Те казаха това. Няма да кажа. Абу Бара каза, че аз ще защитавам. Той каза това на пророка саллаллаху. Племе каза, когато той каза, ние няма да нападнем. Тогава Амир, който беше друго племе Сулейм, Бану Рел и Бану Закван и Усайя, който като Бухари пише, дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям на тях. Те всички хора отидоха при тези слаба група на мусулманите. Те нападнаха на тях. Мусулманите, когато гледаха, тези лоши хора идват при нас, че не дойдохме да воюваме с вас. Ние от пророка саллаллаху алейхи ва саллям дойдохме само да проповядваме на вас. И не нямаме желание да воюваме с вас. Да не слушаха нищо и убиха на всичките мусулмани. В историята пише, когато Джибраил алейхи салам за мъченици на Беремона каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, за Мунзир бин Амр, за него пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че за Мунзир бин Амр, че той знаеше, че сега той стане мъченик, от той взе смъртта на същото място със своите приятели. Моника лил Мот, това беше неговото кратко име. Мунзир бин Амр каза на, че ако ти искаш, ние ще защитаваме, но за Мунзир каза, че ние не искаме това. Сахал каза, когато Абу Усайд, неговия син Мунзир бин Аби Усайд се роди, той взеха на това дете при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе на своята крака, аз до Усайд седеше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям иска да прави другата работа. Аз до Усайд прави знак. Хора взе на Мунзир от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато пророка саллаллаху алейхи ва саллям каза, че къде отиде детето? Аз Абу Усайд каза, о нашия пророк, изпратихме на него в къщата. Пророк какво име дадохте на вие? Абу Усайд каза, че това име дадохме. Той каза, не, неговото име Мунзир ще стане. И пророк саллаллаху дал това име на това дете Мунзир. Това не е Мунзир, за който разказваме. Хората, които тълкуват, детето, който даде Мунзир, Абу Усайд, неговия войчо беше Мунзир бин Амр, същия последовател, който стана мъченик в случката Беремона. Абу Усайд войчо беше Мунзир бин Амр. Той беше войчо на Абу Усайд, който стана мъченик в Беремона. Затова същото име пророк саллаллаху алейхи ва саллям на това, че той ще стане неговия наследник. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям за своите любими хора, техните име да станат живи, и даваше техните имена на новите деца. Аз Мабид бин Абад беше един последовател, кратко име Абу Умейда. Баща Абад бин Ушайр. Аз Мабид бин Абад, неговото име Мабид бин Абада. И Мабид бин Амара също казват. Беше племе Хазрач, Бану Салих бин Амр бин Ауф. Кратко име Абу Унеса беше. Някои хора казват Абу Хумеса и Абу Усайма също разказват кратките имена. Битката Бадър и Ухуд той участвал. Един друг последовател Хазрат Аби Заба Ансари. Баща Синан бин Субайр беше. По времето на Умар той почина.
Ади баща Аби Дарба, нам Синан бин Субай бин Сарба беше. Неговото отношение племе Ансар Джухена, битката Бадър и Ухуд и Хандак. Във всичките битки той беше с пророка саллалаху алейхи ва саллям. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на той Хазрат Васвас бин Амар ги изпрати информация по битката на Бадър. Изпрати ги към караван на Абу Суфян. Те пристигнаха до морето. Васвас бин Амар и Ади бин Аби Дарба, мястото на Бадър, и там техните камери седнаха. След това те отидоха да вземат вода. Един човек Майди бин Амар Джоди, той стоеше там на планина. Тези двама слушаха на жените. Една жена, че една караван ще дойде. Аз ще работя за тях. Тези две жени говориха помежду си, но имаше информация в това. Майди каза, ти истина казваш. Той отиде далече от тези две жени. Ади и Васвас слушаха тези неща. Те слушаха на тези жени. Те се върнаха и дадоха това съобщение на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че това слушахме. Две жени слушаха, говориха, че така караван ще дойде. Така информация те докараха. Само две жени само говориха, но те знаеха колко е важно съобщение това. Те имаха съобщение за този караван. Ади бин Раба почина по времето на Умар разияллаху анху. Хазрат Раби бин Аяз, един последовател, племе Ансар, Хазрач и Бану Зан. Битката Бадър със своя брат Варка бин Аяз и Амар бин Аяз той участвал. И в битката Ухуд той също участвал. След това един последовател, Хазрат Умар бин Амир Ансари. Неговото кратко име беше Абу Дауд. Баща беше Амир бин Малик. Баща на Амир бин Малик беше майка Найла бинт Аби Ясиб. Умер от племен Сас Хазрач. Умер с кратко име Абу Дауд е известен. Битката Бадър и битката Ухуд той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Мара разказва, че Хазрат Абу Дауд, Мазани, Хазрат Умер и Сулейм бин Амар, двама бетки от Куба, излезаха да участват. Те знаеха, че хората правиха бет. След това те, Хазрат бин Зурара, чрез него прави бет. Беше една глава чрез тях те приеха исляма. В една традиция битката Бадър Абул Бактри Хазрат Умер бин Амр убива на Абу Бактри. Един последовател Саад Мола Ати бин Аби Балта. Неговото отношение Бану Калб племе беше. Саад бин Хатиб бин Аби Балта беше слуга на него. Саад бин Хола Холи племе име Холи. Бану Калб племе Абу Машар каза, че те от племе Абу Бану Мазич беше. Някои хора казват, той беше от Ахле Фарис, хората на Фарис. Саад бин Холи, Хазрат бин Аби Балта, те беше неговия слуга. Хазрат бин Аби Балта с него участваше с много добър начин.
Асад, Хазрат Атаб бин Малтат участва с него в битката Бадр и Ухуд. В битката Ухуд той стана мъченик. Хазрат Умар, синът на Саад, Абдулла бин Саад, дал пари на тях също. Хазрат Абу Сунан бин Меса, един последовател, баща Месен бин Хусан, малко кратко и Бану Сунан. Име Вахаб бин Абдулла беше име и кратко Абу Сунан беше. Абдулла бин Вахаб също казат. И твърде, който пише в традиция, Вахаб бин Месен беше неговото име. Аз Абу Сунан бин Месен беше брат на Окаша бин Месен. Аз Окаша бин Месен, той беше големи от него. Аз Окаша от него, вие бяхте 2 години по-голям и в други традиции пише 10 години или 20 години. Неговия син беше Сунан бин Абу Сунан. В битката Бадър, Ухуд и Хандак той участвал. В някои традиции пише, че Бейте Ризван най-първо, който прави бейт, Хазрат Абу Сунан бин Месен Асади, то не е правилно, защото Абу Сунан Муасра бин Курайза, 5 хиджри, 40 години той почина. И Бейте Ризван, неговия син, Хазрат Синан бин Абу Сунан беше. Хазрат Абу Синан бин Месен тогава почина, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям Бану Курайза, той беше битка, той беше погребан в гробица на Хазрат Кайс бин Сакан Ансари, един последовател. Кратко име Абу Зайд беше. Сакан бин Зура беше баща на Хазрат Кайс. Той беше племе Ансар Хазрач, Бану Ади бин Наджар беше. Хазрат Кайс кратко име Абу Зайд беше по-известен. Битката Бадър, Ухуд и Хандак, във всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той от тези последователи, които по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям се събираха Корана. Анас бин Малик каза, че по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям от ансарите 4 хора се събираха Корана: Зайд бин Сабит, Муаз бин Джабал, Убай бин Каб, Абу Зайд бяха Кайс бин Сакан. И аз Абу Зайд за него Астанес каза, той беше моя войчо. В 8 хиджри пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Зайд Ансари и Умар бин Алас Сахми, Джунди Убайд бин Джафар ги изпрати, давайки едно писмо към Джунди, в който беше покана за исляма и каза на двама, ако те ще приемат исляма и ще подчиняват на Бога и Негов пророк, Амар ще стане глава и Абу Зайд ще стане имам за молитвата. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям знае, че той знае повече за Корана. Той ще стане имам и ще ги проповядва за исляма и ще ги учат Корана и Сунат. Двама отидоха в Оман и Убайд бин Джафар с тях срещнаха до морето, мястото Сахар, дадоха на него. Те приеха исляма. Двама приеха исляма, слушайки проповед. И на те рабите поканиха на теха. Те също приеха исляма. Това беше ислям разпространява с проповед. Там не отиде някаква сабия или беше битка или убиваха на някой. Тези рабите приеха исляма. Амар и Абу Зайд Аман останаха в Оман, докато че пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина. Някой каза, Абу Зайд се върна преди това. Някои хора казват,
Аз Кайс стана мъченик. Йоме Мисър по времето на Умар война до реката Фрат беше война с ираните. Йоме Ясър и това и се казва тази битка. Последовател Абул Ясър Каб бин Амр. Абул Ясър Каб бин Амр. Кратко име беше Абу Ясър. Абул Ясър племе беше Бану Салма. Баща Амр бин Абад беше, майка Нусиба бинт Азад беше. Тя беше от племе Бану Салма. Той участва в Бете Акба. Битката Бадър той участвал. Пред деня на битката Бадър той прави пленник на Астабас. Той този последовател знаме на неверниците. Той взе от Абу бин Музир. Той с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в великите войни той участвал. Пророк саллаллаху в битката Сафин той участва с Али разияллаху анху. В едната разлика беше Аббас, който стана пленник. Той го прави пленник. Ибн Аббас каза, битката Бадър, от този човек, който прави пленник на Аббас, Абул Ясър беше неговото име. Абул Ясър беше много тънък и човек. Битката Бадър, той беше само 20 годишно момче. Аббас беше много голям, има тяло имаше, дебел беше. Пророк Абу Ясър, ти как прави пленник на Аббас? Ти само си едно слабо момче и той е много дебел човек. Абу Бас той каза, че пророка саллаллаху алейхи ва саллям един човек помага на мен. Аз не гледах преди на него и нито го гледах след това. Той така беше. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, лакад анака алейхи малакун карим. В това ти е помогнал един голям ангел от Бога. Аз Ибн Аббас каза в деня на Бадър. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, който се бува на враг и за него ще има това и това. Мусулманите убиха на 70 неверници и правиха пленници 70 неверници. Абу Ясър взе 2 пленени. Той каза, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вие обещахте, който убива на някой, ще има, който ще прави пленник, ще за него това и това. Аз взех 2 пленници. Двама пленници в една традиция. Битката Бадър. Абу Бактър, който убива на него, то беше Абу Ясър. Хазрат Салам бинте Макил каза, че бяха слуги. Аз също имам едно момче от него, когато той почина, неговия жена каза, че ще ти продаваме, заради ти си слуга само, ще продавам на теб. Тя каза, че отидох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и цялата случка казах. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на хората, че Бабин Арба кой ще има наследство. Неговия брат Абул Ясър и има това задължение. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям го извика и каза, че да не продаваш на нея и свободи на нея. Когато ти знаеш, че някой пленник дойде при мен, аз ще дам то друга слуга на теб. И така стана. Пророк със свободи на нея и даде друга слуга на него. Мирза Беширам с Сират Хатун Набиин пише една случка. Убада бин Валид традиция от него, че един път ние
последовател на пророк саллаллаху на Абу Ясар се срещна. Беше една слуга с него. Ние гледахме, че една ямни чершев той носи и същата ямни чершев слугата носеше. Аз казах, че Вучо, защо не каза така, че ти да вземеш чершев на своята слуга и даваш на своята чершев дар и да вземеш неговия чершев, че вие да вземете еднакви дрехи. Абу Ясар, той каза, той остави своята ръка на моята глава и се моли за мен и каза на мен: о, мой внук, моите очи гледаха и моите уши слушаха и моето сърце дал място от това, че пророк саллаллаху каза, че дайте храна на своите слуги, същата, която вие ядете. Дайте това облекло на своите слуги, което вие носите. Аз харесвам това, че от материалните неща на своята слуга давам на равния част, а да не това в страшния съд да им да нямам този сила. Те бяха онези хора, с които Бог беше радостен, който на думите на пророка съвсем толкова дълбоко гледаха и искаха Бог да стане доволен от тях и винаги искаха това. Те желаеха това. Бяха гладни за това. Абу Ясар каза: аз някой флан го дадох пари. Той имаше заем от мен. Аз отидох при него. Аз се поздравих на него и казах: къде е той? Питах. Те казаха: той е в къща. В къщата казват: не. Неговия син, който беше едно момче, той не беше победител, той дойде при мен. Аз питах него: къде е твоя баща? Той каза, че той слуша вашия глас. Той отиде в стаята на моята майка. Слушайки вашия глас, той скрие до леглото. Аз казах, че излизай при мен навън. Аз знам, че ти къде скриеш. Той каза на този: излизай от къщата. Аз знам къде скриеш. Абу Ясар каза: той излизна навън. Аз казах: защо ти скриеш от мен? Той каза, че къде се в името на Бога, ще ти разказвам. Няма да лъжа с теб. Аз имах страх и да лъжа на теб и пак да обещавам и пак да не изпълнявам обещание. И ще лъжа, че онзи ден ще ти дада пари и няма да изпълнявам този договор. И след това той каза: вие те последовател на пророк саллаллаху. Аз кълня се в името на Бога, аз нуждая от тези пари. Абу Ясар каза, че дали се кълнеш в името на Бога с истината? Той каза: да. И кълня се в името на Бога. Че пак питах втори път: дали си кълнеш в името на Бога, че ти имаш нужда? Той каза: да, аз кълня се в името на Бога. Пак третия път каза, че кълнеш се в името на Бога. Той каза: да, кълня се в името на Бога. Абу Ясар каза, той взе пише и той, че това като върнеше пари, той каза, че ако имаш пари, се върнеш пари на мен. Иначе ти си свободен. Той каза, че аз се кълня, свидетелствам моите тези две очи. Той постави своите пръсти на своите очи. Той остави и слушане силата и гледане и слушане и моето сърце помнят това. Той постави към сърцето си: аз свидетелствам, че гледам на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато той посвободи на този човек, аз се свидетелствам със своите уши и сърцето, че гледам на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза,
онзи, който освободи на някой нуждаещ човек или прощава пари на него, Бог ще даде защитава Бог на него под неговата сянка, защото аз търся сянката на Бога. Това е другия пример за той желаеше то, че Бог да се радва, а да не материални неща. Аз Абу Ясар, Кааб бин Амр, в традиции, когато разказваше, много внимателно разказва. Абада бин Валид той разказа две традиции, че на ушите той показваше тези очи гледаха и тези уши слушаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз Абу Ясар, него син Умер беше, който беше Умер. Аз Умер беше леля на Джабир бин Амр. Язид бин Аби Ясар беше един син, който Лубаба беше син, един син Хабиб, майка беше Валад. Айша беше майка беше Муруя. Той участва в битката в Бадър. Той беше 20 годишен. По времето на Мир Мавия, той по 55 хиджри той почина. Много велики хора бяха тези. Те ни учиха как да изпълняваме своите договори с Бога, как да имаме страх от Бога. На думите на пророка саллаллаху приемайки думите на пророка от сърцето, как да подчиняваха на пророка саллаллаху съвършено. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر